До 22 септември трябва да бъде подготвена националната програма България в НАТО и в Европейската отбрана 2020. Това заяви министър-председателят Георги Близнашки, след като отчете свършеното през последния месец от служебното правителство. Знаете, че взехме активно участие, нашите представители взеха активно участие в разговорите на върха, при срещата на НАТО в Уелс. Делегацията беше ръководена лично от президента на републиката. Там участваха министрите на отбраната и министрите на външните работи. България има своя принос. Ние се включваме във всички инициативи на НАТО, за да се осигури сигурност и стабилност на такава в Югоизточна Европа. Актуализацията на бюджета ще бъде подготвена до края на септември, тъй като се е оказала неизбежна. Според Близнашки, близо 50% или 30% от общо 66 приоритети и задачи на служебното правителство са изпълнени, а 35% са в процес на изпълнение месец след встъпването в длъжност на кабинета. До сега са отпуснати над 16 милиона лева в помощ на бедстващите региони. За два от регионите са изпратени апликационни форми в Брюксел. Очакваме да получим подкрепа от над 300 милиона евро. Не достигат около 600 хиляди лева за изборните секции в чужбина, каза министърът на финансите Румен Порожанов. Към момента Брюксел не е възстановил близо 478 милиона заявени и поради спирането на програмите, от които 376 милиона по оперативна програма околна среда и 102 милиона по регионално развитие. В момента ние продължаваме плащанията. Те ще се простират в рамките на ресурсите, които са определени с настоящото решение на правителството. Като вече имаме направени плащания, както знаете и по околна среда. Физическият контрол по отношение на контрабандата на акцизни стоки е вече в действие, а агенция Митници през последния месец е успяла да намали неизпълнението на плана си, каза още Румен Порожанов. Той очаква нарастване на изпълнението на акцизите през септември, тъй като е възстановена комуникацията между НАП и агенция Митници.